А ти чу ли за Барби телефона? Той идва в кутия, която наподобява такава за бижута. HMD Barbie Phone е класически флип модел с 2,8 инчов екран. Този телефон има и огледалце, за да бъдеш винаги неотразима като Барби. Идва с две капачета, които можеш да сменяш, и безброй аксесуари. Започваме с впечатляващата веришка от Маниста. На втория ред на кутията имаме Барби кабел, розова батерия, сладки амулетчета за веришката, розова кърпичка за огледалцето, ретро стикери и внимание! Лепящи се камъчета, с които можеш да направиш телефона на 100% уникален и по твой вкус. Барби телефонът е направен, за да живееш на момента и да се изключиш от дигиталния живот. Той има 0,3 мегапикселова камера, 64 мегабайта RAM и 128 мегабайта вътрешна памет. Освен това, поддържа основни функции като обаждания, текстови съобщения и Bluetooth. Включва и функции за personal well-being като съвети за здраве и приложения за медитация на Барби. Обсебена съм! Ти би ли си взела Барби телефона? Напиши ни в коментарите и последвай Технополис за най-яките ревюта.